Здравейте хора, аз съм Марти, сега сме на пъмтрака. Ще помъча някой трик, ще мъча после кики уип и други трикове и сега започвам. Здравейте хора, няма как да снимам как отивам на пъмтрака и да съпя кики уип, защото стана много студено. Няма как да излизам, защото имам задачи. И чак пролета ще мога да снимам, затова ако ви е харесало това видео, лайк, subscribe и ще се видим през пролета. Чао!